До края на годината в първа клиника по нервни болести в Университетската болница Света Марина професор Арака Прелян и неговият екип ще извършват безплатни прегледи, консултации и скринингови тестове. Кампанията е по повод Международния ден на болестта на Помпе, но от Варненската болница са взели решение да дадат възможност на желаящите да се възползват от специалистите за по-дълъг период. Това е едно заболяване, което принадлежи към голямата група на редките болести. До този момент са описани над 7000 вида редки заболявания, като около 80% от тях се дължат на генетична аномалия, 50% от тях се срещат в детска възраст. Болестта на Помпе е едно лизозомно заболяване на натрупването, свързано е с дефицит на един ензим, т.е. намалена или липсваща активност на ензима кисела малтаза или още алфа-глюкозидаза. Ролята на този ензим в човешкия организъм е да разгражда постъпилия гликоген до глюкоза. Вследствие на нарушената ензимна активност настъпва натрупване на този гликоген в мускулните клетки, засягат се предимно проксималните мускули, най-вече на долните крайници, но също така и дихателната мускулатура и сърдечната мускулатура, което води до симптомите на това заболяване. Те са свързани с една прогресираща във времето мускулна слабост, която често води до инвалидизация на пациентите, а също така застрашава техния живот, ако не бъдат взети мерки на време. Първият случай на болестта на Помпе в България е регистриран през 2012 година. Заболеваемостта е 1 на 40 000 до 1 на 300 000 раждания. Искам да подчертая, че тези изследвания, които се провеждат, са безплатни за пациентите. Тестът, който се използва, е изключително удобен за приложение, лесен за приложение. Изследва се ензимната активност в така наречената суха капка кръв. Като на филтър на хартия се взима капилярна кръв, след което може да бъде изпратена в Националната лаборатория по генетика в София. Или също така имаме възможност да изследваме тези тестове в лаборатория в Хамбург. Факторите, които повлияват положително лечението и спомагат за подобряване качеството на живот на засегнатите от тази рядка болест са няколко, информират медицинските специалисти. Съществуват две възможности за лечение. Първото е така наречено симптоматично лечение, което е свързано с подобряване на тази мускулна слабост. Там основният акцент е най-вече върху рехабилитационните мерки, които могат да бъдат взети, физиотерапията, различните методи на физикална медицина. Второто обаче е по-важно лечение, това е патогенетичното лечение, което е свързано с тази ензимозаместителна терапия, за която аз вече казах, че така Националната здравноосигурителна каса реимбурсира това лечение на 100%. Подчертавам това, защото лечението е изключително скъпо. Болестта на Помпе може да прогресира бързо и да завърши с летален край, ако не е диагностицирана на време и не е започната ензимозаместваща терапия, категорични са лекарите.